Не. Това не е адекватно. Предполагам, че съм имал някакви психически проблеми тогава. Срам ме. Добре де. Става. Господи Боже, какво съм си мислил? Ние ще реагираме на стари мои снимки. Може да поплача, може да се посмея. Предполагам, че от двете ще има. Спомням си, когато започнах да снимам, реших да се направя бакъп на така ценните ми снимки. Обаче не съм сигурен дали бяха доста ценни. Реално се занимавам с фотография от около 10 години. Камерата, която си купих, беше ето тази Canon 550D с китов обектив, но това, което се случи е, че намерих това нещо. И там намерих папка, която се нарича Backup или стари снимки. Нека да видим стари снимки първо. Разбира се, веднага виждаме имената 2. Cat. Окей. И оттам нататък някакви супер много снимки. И отново iPhone, кактусче, New 1, естествено, облак, отражение. Добре. Нека да видим какво се случва. Ще започнем от първата. Това ще бъде дълго видео. Както може да видите, нямал съм си никаква идея какво правя. Реално снимката не е толкова зле. Има някакъв детайл, като се има да предвид с каква камера е снимана. Бакграунда е блърнат, разбира се, не е фокусирано там, където трябва. Фокусирано е на пръста ми. Това можеше да се махне, можеше да си махна белега. Отделно пръстите са ми отвратителни. Нищо не се случва на тази снимка. Ако трябва да е реедитна, може би щях да я изтрия. Господи Боже, какво съм си мислил? Мале, помислих, че ми е изцапан монитора, а реално това нещо е оставено от снимката. Не знам какво е това. Това е Bigfoot. Намерихме Bigfoot. Bigfoot се намира в Сарафово. Bigfoot confirmed. Реално това беше един тренд, който доста беше нашумял, да снимаш през неща, в смисъл буквално да снимаш през неща, тежко Photoshop. Разбира се, както виждате, Clarity-то е на Max, фокуса не е където трябва, това е iPhone 6s с счупен дисплей, това, което бих си дал кредит е, че съм се опитал да бъда креативен. Дали се е получило? Разбира се, че не. Но все пак, както казахме, успяхме да намерим Bigfoot, така че Bigfoot е намерим в Сарафово. Котката е разбита от бой, но идеята е, че тук съм се опитал да направя нещо. Сега снимката е отвратителна, но поне съм опитал да я обработя. Естествено, пак съм избушил кларитито, не знам какво прави ръката ми там. Но тук си спомням за първи път, че потърсих съвет от приятел. Това беше може би първата снимка, която попитах едно момче. Фидбака, който той ми беше казал е, че всичко беше много лилаво. Реално исках котката да се вижда повече. Но това, което бях направил е, бях разбил температурата и тук реално разбрах как да използвам слайдера за температура и как да намирам white баланса, което е доста добре. Ако сега трябваше да обработвам тази снимка, може би, пак казвам, може би нямаше да обработвам и щях да изтрия. Но тогава ми се е сторила като много хубава снимка. Да, отново. Yes! Yes, baby! Yes! Знаете как е, латермарка, никой няма да я краде тази снимка, защото е много важна. Все пак хората ще откраднат, че направят милиони от нея, нали? Аз да си запазя милионите. Нещо, което бих казал е, няма смисъл да латермарквате, както знаете, AI вече съществува, отделно и дори тогава нямаше нужда да се латермарква, защото просто слагаш един хилинг бръш отгоре и латермарка изчезва. Така, отвратително. Реално, пак съм успял да си поиграя, нали, тук съм си играл стабилно да ги масквам, но отново бих си дал кредит за това, че съм се постарал, бил съм малко креативен. Небето е отвратително, морето е отвратително, самия ден, иначе морето и небето са готини и маскинга ми или пък там фотошопа, който съм опитал да направя, не се е получил супер, но най-смешното ми е, че тези снимки съм ги сложил в бакъп, нали, да не ги загубя някъде. Тук виждаме малко по-различна снимка, разбира се не е центрирана, това е един приятел, даже с него живяхме в Англия известно време. Спомням се, че за тази снимка получих фидбак, че по принцип е хубаво хората да се виждат в кадъра, нали, лицата им. Тук съм искал малко по-така стрит, урбан, нали, мистериозност. Окей, разбира се, не е на правилния shutter speed, отзаде е супер пънч над кларитито, но пък съм уловил някакъв вид motion, което е готино, някакъв вид движение. Става, не знам дали от същия ден, мисля, че да, окей, като за първа година снимане става, но отново, човека го няма в кадъра,
само главата му е отрязана, що му отрязана главата, никой не знае. Това е отново същия Авера. Малко му е смешна стойката, тук бяхме на един лагер в планината. Това беше нашето лого на нашия генг, Yes, на нашата компаника с момчетата. Ако трябва да говоря като снимка, не е лоша, със сигурност бих снимал много по-отдалече. Тези коли бих ги махнал, бих снимал така, че да не се препокриват колите с обекта и със сигурност не бих бичил кларитито на макс, както съм направил тук отново. Тази снимка е отвратителна, няма никакъв смисъл в нея, но отново, поне съм се опитал да бъда креативен. Това фотоапаратче даже съм снимал с него, снимките не станаха. Очилата са криви, фотоапаратчето е окей поставено, не е снимано перфектно отгоре, отделно е супер грейни, нали, тук може да се види колко е грейни самата снимка, но да кажем, че това е от камерата, с която съм снимал. Нали, мисля, не е най-прекрасната камера, но това, което бих направил, ако го снимам сега подобна снимка, първо със сигурност не бих снимал тези двете неща, защото нямат никакъв смисъл едно с друго, поне за мене, нали, аз нито нося очила, нито снимам с лентова камера. Друго много важно нещо, което бих направил е тези гънки, със сигурност не бих ги вкарал в снимката, по някакъв начин бих ги изгладил, да кажем, че съм бил креативен и си давам точка. Това бих го оценил на 3 от 5. Следващата снимка е, може би, един от първите ми опити за ландскейп. Така, отново съм разбил кларитито, което е супер адекватно за времето си. Всички правихме това в началото, нали знаете, цак, кларитито на макс. Просто влизаш и първото нещо, което правиш в снимката е да го разбиеш на макс. Да, и не на 100, а поне на 80%. А другото, което ми прави впечатление е със сигурност това, бих го разкарал. Като цяло, снимката не е нищо особено, няма никаква история зад нея, никакъв смисъл, но опитал съм се да снимам ландскейп. Предполагам, че съм си играл с небето, с, нали, самите цветове. Често казано, тогава обработването на една снимка ми отнемаше около 2 часа и не ми правеше никакво впечатление. Това отново опит, предполагаме, от същия снимачен ден. Не е лошо, като начинаеш фотограф. Спомням се, че опитах да пресъздавам тези снимки, които съм виждал в Instagram, как тук има облаци и така нататък, но, нали, със сигурност няма как да го направиш, след като не е натурално там. Опитал съм с всичко да е на фокус, обаче само и тук е било на фокус. Тогава още не съм знал какво е апертура, shutter speed, ISO и така нататък. Както можем да видим, супер грейни отново. Предполагам, че да, кларитито пак е избушено на макс. Много съм ходил някъде в планината и съм си взел камерата. Добре, че съм го направил. Тази снимка не е лоша. Вижте, за времето снимките не са лоши, обаче те са кой знае какво. Хубавото е, поне че съм ходил да снимам, опитвал съм се, направил съм някакви неща. Дали са хубави? Не. Разбира се, цялата е грейни отново, пълна е с шум. Опитал съм се да хвана залеза не е бил кой знае колко добре изглеждащ, но пак, поне съм направил нещо. Спомням, че тази снимка даже май бях качил, така че явно тогава ми е харесала доста. National Geographic Wildlife Photography 2025 и това е победителя. What the hell? Супер е, че отзад е замъглен. Опитал съм се да обработя очите, не съм фанал изцяло на фокус птицата. Защо съм ви отрязал опашката, не мога да кажа. Като цяло снимката не е отвратителна, като се има предвид, че за първи път съм снимал животно. Окей, добре. Тук е вече когато разбра какво е Golden Hour. Когато ходиш наляво надясно и реално има определено време, в което снимките ти изглеждат по-добре. Разказвал съм за това поле, то е близко до нас. Там са първите снимки, които съм снимал, които са били до някаква степен адекватни. Сега това адекватно ли е? Не, но съм се опитал да направя контражур и почти съм успял, което тогава даже не знае какво е. Няма лошо, бих си дал кредит, единственото е, че отново мисля, че не е на фокус правилното нещо. Нали, опитал съм се да фокусирам тук, но съм успял да фокусирам тук долу и тук. Така че няма лошо, опитал съм, почти съм успял. Да, отново от същия ден, пак съм опитал да направя контражур, сега получил ли се? Не. Това, което бих направил е, може би бих снимал някакъв обект, а не просто през... Защото в момента нищо не снимам в тази снимка. Има толкова много грешни неща в тази снимка. Добре, първото нещо, което ми прави впечатление, защо съм си махнал филтъра. След това, всичко тук е замъглено по един начин, тук е замъглено повече. Окей, брат. Не съм направил фейт, така че тук е супер рязко разминаването. И другото нещо, защо имам лепенка на пръста си? Това какво е тук? Това е някакъв моля. Не знам. Тази снимка със сигурност не бих я обработвал, и даже бих я изтрил и даже бих си хвърлил камерата през моста, който съм снимал. Тази снимка ме кефи. Със сигурност съм я снимал по най-оптималния начин, защото тук над нея вече почва града. Реално това езеро, или това реално със солниците на Бургас, не е толкова дълго. Така че съм го снимал доста добре. Това щеше да е брутално, ако беше по-насам по средата. Тогава нямаше AI.
много трудно се обработваха тези неща и нямаше как да удължа езерото. Със сигурност сега в момента мога да удължа езерото нагоре, мога да премахна тези черти, които са тук, да премахна това, тук да ги направя по-жълти и така и така и така. Снимано е с много интересен обектив, който си спомням, че го бях купил за около 100 лева, един Tamron. Тази снимка беше качена в един или в два профила в Instagram, които бяха за фотография, което беше доста голяма работа по това време. Спомням се, че бях супер радостен и това е отново на същото поле, така че това поле ми разви доста фотографията. Благодарим на полето. Тук си спомням какво исках да направя, не се получи, но си давам шестица за опита. Опитвах се да направя все едно снимам някаква огромна гора, но не знаех какво е перспектива тогава и това, че приближавам нещо и го правя да вземе целия екран не означава, че ще изглежда все едно има много от него. Много зле. Много съм се опитал да бъда креативен, радвам се, че съм опитал да направя нещо, не се е получило. Със сигурност е много странно, понеже снимам от едната страна, а наклона на стъклата е на другата страна. Даже ми става лошо докато го гледам. Отделно не е хубаво небето, поне да беше жълто или да имаше някакъв залез, слънце, нещо. Може слънцето да се покаже ето тук от някъде. Просто е нямало смисъл да го снимам. Окей, това не е лошо. Със сигурност това не е ъгъла, от който трябва да се снима. Или трябва да се снима директно отпред, или пък да снимаш ъгъла, за да направиш сградата да изглежда по-голяма. Отново се вижда луната, яко, не допринася нищо към снимката, но пък готино. Кларитито този път е надолу, което радвам се, че съм се научил да не го избушвам на макс. Като цяло не е лоша снимка. Тази снимка не е 10 от 10, но направи 10 от 10 резултат. Това е може би една от любимите ми снимки от началото на моето снимане. Със сигурност очаквах да е тук, защото беше доста ценна снимка за мене. Това е снимано отново на полето и е отново на Golden Hour. Но, отивайки преди да снимам, си бях направил ресърч, което е доста добра практика. Явно съм се бил научил на някои неща от интернет. И идеята ми беше да снимам нещо как държа. Сега, какво беше това, което държа, не знам, но си викам, ще е сноп с жито. Небето на заден план не е кой знае какво, по принцип може да бъде много по-хубаво. Мисля, че имам една версия на тази снимка с сменено небе. Не е супер, но за снимка с тази камера, която, извинявам се, сега в момента струва 100 лева. И онова време е супер. Какво бих направил в момента? Със сигурност добре съм обработил, че е да се вижда детайла в житото. Ръката ми не е на фокус, което е супер. Със сигурност бих си махнал тъпата гривна. Може би щях да сменя небето, със сигурност щях да сложа Gradient Mask отдолу, за да мога да го замъгля и една Radiant Mask, която е кръглата маска, която да е инвърната, за да направя като виньет, само че малко по-различен. Не бих и дал 10 от 10, разбира се, но бих и дал 7,5, 8 от 10, поради нивото, на което съм бил като фотография. Това е може би доста добра снимка. Добре, брат. Сега, така, идеята ми беше, бях гледал едно клипче, как да направиш предмет да левитира. Това е реално моя опит да го направя. Не изглежда зле, сигурно може да е много по-добре, но тук може да видите къде съм махнал връзката. Не е лошо, това е снимано в хола ми. Сега, проблемът е, че обувката е дроп, което допринася за лошото качество на снимката, но снимката е топ за момента, в който съм снимал. Ако обувката беше чисто нова, бих си дал 10 от 10, но обувката не е нова, така че бих си дал 2 от 10 заради нея. Обувката е 1 от 10, снимката е 8 от 10. Найс. Не си спомням какво ми се е въртяло в главата, но най-интересното е, че това е английска книга. Това е английска книга. Това е българска книга и това е българска книга. Това отново е английска книга и това и това са български книги. Наистина не съм знал какво съм правил. Тази снимка е същата като миналата, просто чупих един буркан на майка ми, който реших да го добавя. Окей, става. Очила. Отново, очила, които не използвам. И, ladies and gentlemen, може да видите, тук ми се вижда като флаш, което е. Да, добре. О, не. Изпуснал съм очилата и те са щупили бурканчето. Сега, може да си кажете, че това е пълна глупост, но аз си давам кредит, защото тук вече има история за снимката. Дали е добра историята? Разбира се, че не. Какво съм изпуснал, как съм го изпуснал, никой не знае. Но има история, което е много важно в фотографията. Може да забележите, че в повечето снимки, които снимат фотографите, не е просто някакъв предмет, или някакъв човек, или някаква планина, или някакъв пейзаж. Идеята е да направиш история и да покажеш история с тази снимка. Някой път го правиш с няколко снимки подред, друг път го правиш просто с самия начин на обработка, с описанието на снимката, което качиш някъде, друг път я правиш като хваниш емоция или пък някакво движение, като това, което съм се опитал аз да направя тук. Но в случая си давам 6+, за историята, която съм се опитал да направя.
много грозно. Много грозно. Направо не ми е приятно да го гледам. И отново Clarity е на Max, Saturation е на Max. Наистина не знам защо съм го правил, но пък отново снимал съм навсякъде. Плюс за това. Но пък огромен минус. Ако плюса е толкова, минуса е толкова. Не. Това не е лошо. Интересно е, че за камерата, с която съм снимал, е доста на фокус. Не е центриран, което е много голям минус. Не е и в третините, което го прави супер неприятно за гледане. Тук се вижда вече, че съм разбрал как се обработва. Така че, окей, вижда се малка прогресия в снимането ми. Тук съм изненадан как съм успял да нарисувам картата на света. Тази карта си я бях купил от Amazon. Чаках я да дойде, спомням си, че бях дал някъде около 25-26 лева само за тази карта, което пак е доста малко пари за карта на света. Това, което бих направил, е много готин трик. Може да повдигнете нещо, което снимате на така нареченото flat lay. Не знам как точно се казва на български. Но когато повдигнете това, се получава много готина сянка отдолу. Но въпреки, че е плоско, има някаква триизмерност, което създава много готин ефект. Найс. Тук съм фанал да гичка, спомням си, че бях супер въодушевен за тази снимка. И супер изненадан. Как съм фанал да гичката. Не е кой знае какво. Отново няма нищо, какво да се случва в тази снимка. Дори да се случва много, в смисъл вълна. Нищо интересно в тази снимка. Окей, това не е зле. Не знам как съм успял да го снимам. Сетих се. Това е в Англия и съм в кола, което е много интересно, че съм успял да фокусирам по този начин. Със сигурност е гадно, че имам тук и тук някакви петна на обектива, които съм можел да ги махна, но уви, не съм знал как. Не е зле, със сигурност не е зле. В момента, ако снимката беше с хубаво качество, можеше да се опитам да я обработя наново. Изглежда като някаква рекламка на авиокомпания, плюс-минус, някой би я ползвал, що пък да не. Тук бях много въодушевен, че имам iPhone и спомням, че има няколко снимки още, които са подобни. Идеята ми беше... Много е кринч. Идеята ми беше да снимам този ананас и да пътувам наляво надясно. Първо, аз нямах пари да пътувам никъде. Второ, този ананас ще да изгние и го бях кръстил Tommy the Pineapple и щях да използвам хаштаг, тогава беше много известно да ползваш хаштагове, което, нали, да го снимаш наляво надясно, примерно пред Айфелата кола и така нататък и така нататък. Аз не пътувах никъде. Единственото място, на което бях ходил в чужбина, беше Англия. И то защото посетих сестра ми. Така че, да, запознайте се с Tommy ананаса. Със сигурност не съм знал какво правя. Окей, снимчица. Тези снимки някой от тях ги помня. Hello! Реално тази снимка ме кефи. Не е на фокус, но е сладка. Често казано ме кефи. Самата изработка е много зле, защото, нали, може да видим тук зеленото, което се отразява от стената, понеже това цялото нещо е в зелено. Но е готино, защото отново съм запазил някакви цветове, които са, мисля, че само цветовете на кожата му, а всичко друго е било черно-бяло, което е готино. Готин ефект, отново съм се опитал да си поиграя. Супер. Върнах се много назад. Това ми е, може би, една от любимите снимки. Снимката е зле. Снимката наистина е зле. Clarity е супер набичено. Аз съм на странен фокус. Небето е отвратително. Цветовете са лоши. Но това е една от първите снимки, които наистина си казах: вау, успях да направя нещо, понеже изцяло съм се снимал сам. Със сигурно съм доволен от тази снимка. Връща емоции, връща спомени. Вау, къде се върна? Вярвате ли ми, че тази снимка си казах, това може да е реклама на Coca-Cola. Ако Coca-Cola пусна такава реклама, аз съм сигурен, че продажбите ще изпаднат поне с 55%. Това не е адекватно. Предполагам, че съм имал някакви психически проблеми тогава. Да снимаш на релси тогава беше доста популярно. Но това е зле. Дори Coca-Cola не съм обърнал, вижда само Кока. Мисъл, това е по-скоро реклама на Пабло Ескобар, отколкото на Coca-Cola. Срам ме. Добре де. Със сигурност, това е една от най-отвратителните снимки, които съм правил. Clarity е на макс, няма вода, няма облаци, вижте двете дървета, всеки момент ще паднат, по-добре да паднат върху мене и да не бях снимал повече. Това, което бях научил тук е, че резолюцията има значение. Това е направено в Photoshop, водата е добавена, разбира се, очевидно. Тук нямаше нищо, просто направих някакъв документ и написах там някакви числа, и после компютър ми ще да умре. Тогава разбрах, че когато обработваш в Photoshop има значение колкото е голям файл. Това беше урока, който научих от там, нищо друго. За това отражение никога няма да го направя пак. Макар че не е лошо. Има си вълнички, има си все едно. Става. Отвратително е, но става. И това е последната снимка. Какво можем да си вземем от това видео? Че колкото и да си зле, в един момент си бил по-зле. Не.
О, ужас. Това, което можем да се вземем реално е, че независимо колко са зле снимките, като погледнем назад, винаги прогресираме, винаги това, което правим ще е по-добро сега, отколкото е било преди. Със сигурност се посмяхме, надявам се да ви мотивирам по някакъв начин, че дори аз съм бил мега зле, сега съм до някаква степен окей. Кажете ми какво мислите за старите ми снимки, коя ви беше любимата от всичките тези снимки, коя беше най-отвратителната, може да коментирате, ще съм много благодарен. Може да изпратите вашите снимки на този имейл, ако се съберат достатъчно снимки, ще направя видео, в което реагирам на тях. Ще ви дам малко обратна връзка, може да се посмеем заедно, може да изпратите добри, може да изпратите лоши, както решите. Продължавайте да снимате, продължавайте да се развивате, дори от всяка провалена снимка може да си изкарате добър урок и това ще се видим следващия път.